Здравейте, това е Авиошоу. Аз се намирам на терминал 1 на Софийското летище в Музея на авиацията, защото днес отново Асоциацията на българските авиокомпании ще ни представи резултатите от предходната 2018 година за българските превозвачи. Доколкото разбирам, годината отново е позитивна за тях, но разбира се, тя не преминава без никакви проблеми. Какви са те, ще разберете, ако останете с нас в този епизод. След това ще се върнем отново тук, но две седмици по-рано, за да ви срещнем с първия български космонавт Георги Иванов. Останете с Авиошоу. Освен от Видео България, както и предишни години, пътническите превози, половината от авиокомпаниите работят със своите самолети навън. Навън, обаче в Европа. Това е новото и това е същественото. Изключително капризен, труден пазар, с най-високи изисквания. Всъщност, самото опериране говори ясно за качеството на услугите, които българските превозвачи осигуряват. Десетте карго самолета, всички работят също в Европа. Всъщност под Европа разбирайте Италия, Германия, Гърция, Испания, Португалия, Полша и някои страни на Персийския залив. Техническо обслужване и ремонт е всъщност тази част от гражданската авиация, която има изключително, според нас, висок ръст на капацитетни възможности тази година. Миналата 2018-та ще продължи и 2019-та. Всъщност, след Луфтханза, която успя да пусне в експлоатация хангар за широкофюзелажни самолети, един за първи път го има в България, през годината 2018 беше построен и влезе в експлоатация един хангар, който осигурява три ремонтни места. В момента се строи от Хелиер също такъв хангар за две работни места с ремонтни места с 150 местни самолети. И така, като цяло 12 ремонтни места ще има гражданската авиация за 150 местни самолети, един за широкофюзелажни самолети, което прави поне 3 пъти повече, отколкото е необходим капацитет за обслужване на нашите български самолети. И така, категорично ние, България, сме вече забележим център за техническо обслужване и ремонт в Югоизточна Европа, поне, да не кажа и малко по-голям регион. Това за нас е изключително добре, то показва нивото на, ако щете, и на кадри, технологии, нивото на гражданската авиация като цяло. По отношение на авиационния персонал отбелязали сме само, че проблема с недостига на професионални пилоти стои. Има го, каквото и да правиме, вижда се, че няма как да минем без внос, ако мога така да се изразя, т.е. наемане на чуждестранни пилоти. За сега не можем да го решим той. Превозната не може някак държавата да ни помогне. Може би ние ще продължим търсейки собствени решения. Българските авиопревозвачи запазват броя на превозените пътници през 2018 спрямо 2017 година. Предвид на разрастване на самия пазар на превозите от и до България, нормално да се очаква, че нашия дял по превозени пътници, по редовни и чартерни полети намалява, но в крайна сметка не се сбъднаха прогнозите, че българските авиокомпании тотално ще загубят своя пазар до летищата София, Варна и Бургас. Това, разбира се, е един показател за услугата, която предоставяме, и трябва да отбележим, че нашите авиокомпании продължават да оперират и на пазари, които са извън България и са добре приети на европейския пазар, а също така и на пазари от Средния и Далечния изток. Прави обаче впечатление това, че дори новопоявяващи се български превозвачи предпочитат да изнесат операциите си извън България, не да летат от и до България, а на трети пазари.
това само феномен, който наблюдаваме на българския пазар ли е, или е европейска тенденция? Определено не е феномен за нашия пазар. Това е една тенденция, която е не само европейска, но дори бих казал и световна тенденция. Новите авиокомпании търсят възможност за възможно най-бързо разрастване и тази възможност обикновено се предоставя там, където установените авиокомпании не могат да реагират бързо. Тоест тогава, когато в рамките на кратък срок трябва да се реагира за изпълнение на сравнително ограничен обем от полети, точно тези малки авиокомпании могат да вземат дял от този пазар. Така че е съвсем нормално те да участват по-скоро на един по-голям пазар, който разбира се европейски, отколкото на сравнително по-ограничения български пазар. И още нещо, което продължава да се запазва като тенденция наблюдавана на българския пазар е огромния брой чартъри в сравнение с редовните линии. Направим впечатление цифрата за летищата във Варна и Бургас, на които 95% от полетите по редовни линии се изпълняват всъщност от чужди авиокомпании. Какво се дължи това и как може ние да стимулираме български превозвачи да изпълняват повече редовни линии? Истината е, че конкретно за Варна и Бургас българските авиокомпании запазват броя на пътниците, които те са превозвали по редовни полети. Но в крайна сметка там наистина е налице едно разрастване на пазара. Очевидно силната конкуренция дава възможност на превозвачи, които са извън България, да се настанят на този пазар, но в крайна сметка това е добре за самите пътници. Разбира се, да, трябва авиокомпаниите да засилят своите възможности и потенциал за заемане на действително заслужено място на пазара на редовни полети от и до Варна и Бургас. Стана дума и за недостига на пилоти за поредна година, говорим по тази тема. Като че ли проблемът, т.е. не като че ли, със сигурност той не е само български. Вие споменахте, че 530 000 пилоти се търсят за световен мащаб до 2037. Къде е България в това отношение и как превозвачите могат да стимулират процеса на произвеждане на повече нови пилоти? Заедно с държавата, разбира се. Трудно е да се каже доколко превозвачите сами могат да стимулират процеса на създаване на нови пилоти, но в крайна сметка това е един чисто пазарен процес. Тогава, когато има търсене на пилоти, най-вероятно организациите, които се занимават с тяхното обучение, ще потърсят варианти за разширяване за своите възможности. Истината обаче е, че през следващите години този проблем няма да намери своето решение, той ще става все по-остър. Предвид на необичайно високата експанзия на въздушните превози в световен мащаб и разбира се в частност в България и Европа. Проблема, за съжаление, ще остане и няма ясна визия за това как той ще бъде разрешен през следващите десетилетия. Имаше съвсем наскоро проверка от Европейската агенция за авиационна безопасност в България. Знам, че тези проверки са редовни всъщност, но какви бяха заключенията от поредната такава на EASA и какво е състоянието на българската гражданска въздухоплавателна администрация? Тази проверка беше фокусирана и то към учебните центрове за пилоти. Изненадващо, наистина и за мен, защото до сега не ми се е случило. Така от проверките знаем колко Европейската агенция и Европейската комисия са подробни. Тя завърши много успешно, без абсолютно никакво несъответствие. Това означава, че нивото в България остава най-високо, да, съобразно европейско. Абсолютно, както и самите процедури, които ние следваме. За и когато даваме всъщност сертификати и сертифицираме такива центрове. В България имате ли данни какъв е броя на новопроизведените пилоти за гражданската авиация на годишна база? За съжаление нямаме така статистическа информация, която може да ви представим. Може би Асоциацията на българските авиопревозвачи е по-заинтересована и тя може да ви даде малко повече информация. Това се чувства навсякъде, дори в администрацията, тази липса на кадри. Правим абсолютно всичко възможно по някакъв начин да привлечем нови пилоти и млади такива, които да в тях да запалим огънчето за тази професия. Как може да обвържим чисто административните процедури по създаването на пилоти с това процесите да бъдат улеснени? Към момента, като че ли, има и забавения, които до някаква степен забавят както превозвачите, така и самите кандидат-пилоти, преминавайки през тези процедури. Върви ли се по пътя на това тези процедури да бъдат улеснени и оптимизирани?
абсолютно постоянно се коментира тази тема в дирекцията и извън нея, с авиопревозвачите, с всички авиопревозвачи, с асоциацията също. Търсим варианти и начини, по които тези процедури, които са години наред съществуващи, как могат да бъдат опростени всъщност, за да може да ни бъде лесно, както на нас, така и на тях. Доколко това зависи и от европейските регулаторни органи? Разбира се, абсолютно всичко те диктуват, съобразяваме се с тях, но те дават възможност на различните администрации в Европа да изкуват техни правила, спазвайки, разбира се, общите регламенти, продиктувани от регламентите. Знам, че в гражданската авиация в България не е имало и слава Богу от доста време насам сериозни проблеми с безопасността на полетите, но през миналата година имаше такива в сферата на леката авиация. Доколко този проблем вече е адресиран и какви са вашите очаквания за напред? Сетите ли са необходимите мерки? Правим срещи с леката авиация, с тези пилоти. Обясняваме какви са минимумите на безопасност, които трябва да бъдат спазвани. Сега, започвайки новия сезон за летене, точно на този сегмент, ще увеличим и проверки. Капитан Янко Георгиев, главен изпълнителен директор на България Air. Здравейте! Здравейте! Започваме с това като всъщност единствения истински редовен превозвач в България. Как през вашите очи изглежда пазара? Тъй като продължава това парцелиране почти поравно между чартърни полети и редовни полети на българските превозвачи, докато България Air изпитва с редовни полети, има ли развитие в тази среда? Абсолютно да. Това, което казахте, е единствената авиокомпания българска, опериращи по редовни полети, това е България. Тази дейност е малко по-различна от оперирането по чартерни дестинации, тъй като чартерните дестинации това са гарантиран бизнес. Докато оперирайки по редовни линии, обаче там е засилената конкуренция от най-вече европейските авиопревозвачи. Там е най-високото ниво, чисто маркетингово погледнато, за оцеляване и за развитие това, което прави България. В момента предполагам, че ми задавате въпрос с цел да разберете дали има някаква експанзия на нашия пазар от страна на България. Да, ние имаме стратегия, която към момента изпълняваме с партньорства, коучер партньори. Както наскоро имаше пресконференция относно сключването ни на такъв договор с Eritrea. По този начин предоставяме възможност на нашите пътници да достигнат най-вече до американския пазар през още една транзитна точка, Милано, обслужвана и от една нова авиокомпания, регистрирана в Италия, която е с много високи стандарти, бих казал, на близко източните авиокомпании. Естествено, към момента на атрактивни цени. Така че това е новината, която беше за миналия месец, но тя е вследствие на доста усилия от наша страна и съответно покриване на определени стандарти и изисквания. Предвиждате ли още такива партньорства с други превозвачи? В ход ли са подобни преговори? Това ще бъде, може би, въпрос на дни за подписването на още един такъв стратегически договор с авиокомпания Cypress Airways. През Ларнака нашите пътници ще могат да пътуват до Тел Авив, до Байрут и до други дестинации по-на изток. Така че оптимизираме процесите. Това е начин да оптимизираме процесите, да намалим риска при откриване на нови дестинации, съответно чрез тези партньорства. Пазар е много динамичен, както вие виждате. Лоукост компаниите са агресивни. Но пък от друга страна, това провокира нас да бъдем по-добри и предлагайки по-добри продукти. Нови предложения от самата компания за новия сезон? За новия сезон фокуса ни към момента, тъй като ние участваме и в чартърния пазар. В момента фокус е подготовка към точно този летен чартърен сезон. Просто този дял, който ние имаме като български оператор, е трудно да го запазим от гледна точка на това, че апетитни станаха
тази две дестинации, Варна и Бургас, от гледна точка предлагане на туристическите компании и на българския пазар като цяло, съответно интересен на другите оператори, чуждестранните. Най-лесно да успееш да отстоиш този пазарен дял, който ние имаме, но се справяме отлично. В крайна сметка авиакомпания България е запазена марка и имаме много партньорства, които държат на изпълнение от страна на авиакомпания. Най-на друга компания, която няма този имидж в Европа като цяло. Хората са много, много чувствителни, особено след тези събития, които се случиха по света и спирането дори на управлени модели и самолети. Точно това ми беше следващия въпрос, че колкото и тъжно да звучи, проблемите за едни отварят възможности за други. Вие се възползвате доста бързо и ефективно от това. Грозно е към момента да кажа възползваме, но това е реалният живот. Затова казвам, че да градиш име е бавен процес, труден, но след което, естествено като във всеки бизнес, името помага на развитие на бизнеса ти. Така че бих казал и се гордая с това. Преди малко съобщих, че България е партньор на големи световни компании и летиме под техни флагове, което означава, че сме признати като надежден високо стандартен превозвач. Така че, особено в тази такава критична ситуация, това нещо е приоритетно при избора на авиакомпания за изпълнение, било то на чартерни или редовни полети, или на wet lease и така нататък. Бараме плодове, бих казал, на този труд, който влага цялата авиакомпания и всички служители. И съответно това пък ни дава възможност да сключваме и разширяваме мрежата си чрез Codeshare партньори. Докъде стигнахме с това България все пак да изгради някаква истинска устойчива концепция по отношение на полетите за аварийно-спасителни дейности? Има ли такива, говори ли се по въпроса или за това продължава? За съжаление, ако директно трябва да отговоря на въпроса, нямаме никакво развитие, положително развитие в ангажирането на авиакомпания Helier в такива дейности. По принцип, нашата авиокомпания поддържа 4 хеликоптера Ми-8 плюс 1 Августа 109, който е напълно оборудван да изпълнява медицински полети, аварийно-спасителни операции. Очакваме все пак да може да бъдем включени с нашия капацитет, с нашите умения, с нашите знания, с нашата техника, да можем все пак да бъдем полезни. Така както сме го правили десетки години в Африка, изпълнявайки сложните мисии на ООН и хуманитарни мисии, мироопазващи мисии. 2019 година ще бъде малко трудна за нас, тъй като там има преконфигурация на флота, за изпълнявайки такива мисии на оператори, но ние продължаваме да поддържаме готовност. А в какво се изразява тази преконфигурация, за която споменахте? Намаляване на бюджетите на мисиите, намаляване на мисиите като общо, като цяло в световен мащаб. Така че това все пак се отразява и на нас по някакъв начин, но ние се нагаждаме към ситуацията и продължаваме да работим. Разширявате базата си в северния район на летище София. Означава ли това и по-сериозно навлизане на пазара за услуги, за сервизно-ремонтни дейности на самолета? Абсолютно вярно. В момента се изгражда хангар на наша територия, който е собственост на Helier, който ще има две линии за ремонт и техническа поддръжка на самолети от типа А320, А320 и А321 и 737. Очакваме да развиеме тази дейност, да продължиме техническото обслужване, което така или иначе го извършваме на нашите самолети и да минем на друго ниво. Означава ли това нови работни места, подготовка на кадри, механици, които да обслужват тези самолети? Ще е развитие на дейността? Разбира се, за ангажиране на още повече хора в тази дейност, това е високотехнологична дейност и надяваме се да се справиме с тази нова дейност, която предстои да усвоиме, като същевременно развиваме и летателната дейност.
колко ви притеснява или по-скоро ви стимулира и все по-нарастващата конкуренция на този пазар? В София вече оперират няколко компании за поддръжка и самия град се превръща летището по-скоро в един от центровете на европейско ниво за този бизнес. Появяването на оператори на хангари на летище София, за нас ние не го считаме като конкуренция, го считаме като един от начините за развитие, защото до този вид дейност, защото така или иначе ние си сътрудничаме. Оказва се, че има недостиг на хангарни площи в европейски мащаб, така че това не е конкуренция, точно обратното. Това съществуването на повече оператори докарва повече клиенти. В момента ние експлуатираме самолети от пето поколение. Значи аз съм имал възможността да експлуатирам самолети от няколко поколения, но в момента сме експлуатация на самолетите от пето поколение. Поколението на онези младежи, които си цъкат цял ден по телефона. И проблема, например, с внедряването на електрониката в самолета е, че имаме electronic flyback, се казва, компютъри в самолета и в един определен момент по-възрастните, по-опитни да опипат само когато им трябва. По-младите се чудят какво да намерят, за да пипнат и нашата приказка е карайте самолета. Това може да ти помогне, но вие карайте самолета. В тази връзка искам да споделя и с колегите, използвам, че всички вие сте ръководители на авиационни оператори, а този бум на авиационни кадри, на тяхното обучение, трябва да се контролира, слава Богу, при нас много добре. Но имаме традиции в обучението на кадри през, вече мога да кажа, вековете. Защото ако говорим за Асен Йорданов, той е човека, който е научил половината американци да летят. Не искам пак на скромно да спря, ще прозвучи, но ние сегашните инструктори сме негови наследници. И тази традиция в обучението е добре да се задържи. Защото компютъра може да научи да работиш бързо, да реагираш, но не така, както един компютър може да реагира. И когато на компютъра пише Game is over, ти ще кажеш, ще почна нова игра. Но в авиацията Game is over е недопустимо. Това са във връзка с последните трагични инциденти в авиацията. Когато къщата на съседа се запали, ние няма нужда да се радваме. Тя не е моята къща. Това е сигнал, че искра от пожара на съседа може да дойде при нас. Ние трябва да сме готови. Добро съвпадение, че вчера приключихме и инспекция, която се направи от ГДГВА. Преди нас, предишната седмица, мисля, че бяхте ви в института. Така че, независимо от това какво се случва в авиацията, ние го правим така, както трябва. И при нас, да, откриха се неща. Аз много обичам да ми дойде инспекция. Когато дойде инспекция, това се е едно, че някой гостин ти идва в къщата или някой прогрета жена, влезе на той, ти дойде на гости и като си отиде и каже, там въгълчето имаше пая жена. Нали? Обичам да дойде някой, да ни покаже пая жените, за да ги махна. За следващата проклета жена, като дойде, да каже и при нас е по... Виж колко е хубаво при тях. Ние работиме за UPS, TNT,
DHL. И който си плати. А да работиш за американци, германци, белгийци е трудно. Ние покарахте ми да сме там, защото сме красиви. Ние винаги сме били оценявани подобаващо като стандарт и като ниво на изпълнение на полетите. Но авиокомпания България миналата година и сега имаме външен лизинг и изпълнявахме полети за Air France с техен кос, техна позивна. Това е едно абсолютно доказателство, че ние покриваме стандартите на световната компания. Там обаче на първо място при оценка на и избор на авиокомпания, която да попълни необходимостта от изпълнение на полети на операторите, е точно това ниво на безопасност. При положение, че ние сме избрани, това означава, че сме в нивата на най-големите компании по света. Темата е безкрайна, може много да говорим на тази посока, но Кепен Таско го каза много добре. В момента поколението обаче, което... Тоест, това е в резултат на поколението на технологията на самолета. Тези самолети, това нещо, което каза той, го бях чул от друг мъдър инструктор чуденец преди 25 години, който каза, че ще дойде ниво на технологично ниво на самолета, което няма да изисква толкова дълго обучение на пилотите и до такава степен, и по-различна степен на управление. В момента сме точно на това ниво, управляваме примерно от категорията Airbus 320 и всички нови самолети, това поколение, което казва господин Тасков. Новите пилоти, като идват, те покриват тези резултати, т.е. тези нива на изискуемите нива, но това първичното, което го имаме ние по-старото поколение, при тях липсва, а за съжаление, тези компютри все още са на такова ниво, на което не е гарантирано 100% безопасното им опериране. Така че в момента организацията по безопасност е въвеждат нови регулации, които изискват малко по-задълбочено обучение. И може би този ръст на развитие на авиацията леко ще им забавяне, за да могат да се припокрият изискуемите нива на безопасност. Гледате авиошоу. Разбрахте вече каква е ситуацията с българските авиокомпании, каква е била предходната година за тях. Да, има подобрение, но не е чак толкова сериозно, колкото беше през последните 4-5 години. Расте броя на пътниците, расте броя на полетите, новите дестинации също се увеличават, но важно е как се чувстват пътниците. Две седмици по-рано бяхме отново тук в музея на авиацията на Софийското летище, пред ето този пулт на инструктора, както е записано тук. Преди много години точно на такива пултове инструкторите са давали указания на своите кадет пилоти, как се управляват самолети. Виждате изкуствен хоризонт, висотомери, скоростомери и така нататък. Нещата сега изглеждат много по-различно в пълните полетни симулатори. Но може да го посетите, между другото, музея, когато е отворен, в старата зала пристигащи пътници на терминал 1 на Софийското летище. Защото тук ще видите истинска черна кутия, която всъщност е оранжева, сигнален цвят. Тази специално е на самолет ТАН 24. Защо ви казвам всичко това? Защото това е мястото, на което новото поколение научава повече за магията на летенето и на полета. Точно тук по инициатива на Софийското летище, всеки месец деца от училище, вече не само от София, а и от други места в България, се събират, за да научават повече за магията на авиацията от известни хора, свързани с летенето. Случаят, за който ви говоря, е още по-интересен, защото тук за първи път пред децата говори първия български космонавт Георги Иванов. Сега се навършват и 40 години от неговия полет, тогава на космическия апарат Салют. Ние разговаряхме за малко с него, както и с някои от децата по време на тази интересна среща. Искам да разберете и да знаете най-вече, че България участва в космическите изследвания
от самото начало. Кой е първият космонавт, който изкара? Вие дигнете се първи. Правилно. Коя година излетя? Много удобно. 1979 на 10-та. А, това познаваме е малко. Тогава летяхме ние с Николай Рукавишников. А Гагарин лети 1961 година на 12 април. Кой от вас иска да стане летец? А колко иска да станат космонавти? Когато аз бях на вашите години, четяхме... Какви книги четете вие сега? Фарижия пират. О, добре. Ние четяхме книги, научната фантастика беше за намиране нови съкровища в морета, океани, откриване на нови земи. И аз мечтаях да стана моряк, да пътувам с корабите по морета и океани. Тогава още нямаше космос. Често ме питат каква планета Земя ще оставим на това бъдещо поколение, на младите хора. Но аз задавам обратния въпрос. Земята на какво поколение ще оставим? Така че именно това поколение трябва да се учи, да се обучава, да се възпитава още от родителите, от учителите и от обществото. Всички ние сме отговорни за тези деца. Да опазва планетата и в този смисъл да предаде на следващите поколения. Естествено, но самото поколение трябва да бъде, както ви казах, качествено. Планетата ще бъде качествена. Тя е оцеляла милиони години. Много милиони. Така че, но населението или хората, които я обитават, какви ще бъдат те? Трябва да бъдат качествени. Ще отворим спокойно. То, ако ни откаже техниката, няма да е техника. Обикновено е така. Особено пък електрониката. Винаги. Ето как изглежда от кораба сияние около Земята. От старта до излизане на орбита са около 10 минути. Ракетата се включва и извежда космонавтите на орбита около Земята на 300-400 км. Там лети сега и Международната космическа станция. Ето е каква е красива Земята. Вижда се антената Слънчевата, от която се черпи ток за работа на всички уреди вътре в станцията и да може да се осигури най-вече живота на космонавтите и астронавтите. Какво мислите за последните проучвания, напредъка в това отношение, което, за съжаление, в България не го виждаме, но пък по света нещата се случват доста по-бързо. Вече има хора, които мислят и не само мислят, а работят да стигнем до планетите, до Марс, до Луната и така нататък. И в България се работи по тия въпроси. Нашите учени от Българска академия на науките, въпреки унизително ниските им заплати, работят и правят проекти, участват в големи проекти с Европейския съюз, с Русия, с Съединените американски щати заедно работят. Както виждате, Международната космическа станция се обслужва от много страни, от много агенции. И нашите учени имат уникални прибори, които са на станцията за изследване на радиация. Тоест мястото на България съвсем не е загубено в... Не е загубено, благодарение на тези учени, които упорито работят в тази област. Този материал е снет от мой колега. Кой е втория български космонавт, знаете? Александър Александров. Така. Този материал е снет от негов съименник. Но е руски космонавт Александър Александров. И той лети заедно с втория един космонавт Юрий Романенко. Различни старинни крепости. А ето и космическия кораб, който се стикова към станцията в момента. Това, което проблясва, това са двигателите му,
за ориентация и за сближение с станцията. Почти като самолет, нали? Горе-долу така изглежда и в космоса. Приключи годишната среща на Асоциацията на българските авиокомпании, все пак с позитивен тон и надежди 2019 година да докаже, че може да бъде по-добра от предходната година. Целта на всеки бизнес е да расте, такава е целта и на бизнеса с авиопревозите. Гледате авиошоу, гледайте ни следващата събота, както и всичките ни епизоди онлайн на сайта bgnr.bg, но най-вече в нашия YouTube канал. Мога да ви го представя като пилот. Той е награден за неговите интервюта в небето. Господин Георги Пеев беше участник, смело се повери в неговите ръце. Господин Георги също. Всички присъстващи са поканени на двора за интервю.